Okay, well, thank you very much for inviting me here today. Благодаря ви, че ме поканихте днес. And what I'm going to talk about is evidence-based medicine. Това, за което ще говоря, е медицината базирана на доказателства. And we've heard quite a lot this morning about evidence. Вече доста чухме тази сутрин за доказателствата. And the overriding assumption is that it's a good thing to put evidence into practice. И най-общото заключение е, че е добре в клиничната грижа да има доказателства. So what I want to do is look at some of the reasons why it is hard to do this. И това, което искам да разгледаме, е защо е толкова трудно това да се постигне. And give some examples of how, some of these barriers to evidence implementation can be overcome. И да дам някакви примери за начините, по които тези пречки могат да бъдат преодоляни. Okay. Well, as we've heard this morning extensively, practice is often not evidence-based. Това, което чухме и тази сутрин доста подробно, е, че практиките не винаги се основават на научни доказателства. And Deirdre mentioned some of these, but on the principle that it's good to hear things more than once. Дeirdre също да спомена доста от тях, но ако сме на принципа, че е добре да повтаряме това, което вече е казано, I'll go through some examples. Аз също ще дам няколко примери. We've heard about lack of evidence on restrictions on eating and drinking during labor. Чухме, че ограниченията, свързани с храненето и приема на течности по време на раждане, не са научно обосновани. Directed pushing in second stage labor. Че също така няма доказателства за дирижирането на раждане, на напъните по време на втори период на раждането. And practices are often based on tradition and justified by clinical experience. И че много често практиките се основават на традициите, на рутината и се оправдават от клиничния опит. And the other side of the coin is we have practice that is evidence-based that we don't do. И от другата страна на монетата имаме практики, които се основават на научни доказателства, но не ги прилагаме. Such as water for pain relief, using immersion in water for pain relief. Едно от тях е използването на вода по време на раждане, като водно раждане. Okay. Sorry. So many things to think about. But practice can change, and I'm based in England, in the UK, so I'm just going to give us some examples from experience in my country of how practice has changed. Но практиките могат да се променят. Моята база е в Англия, там работя и ще ви дам няколко примери за това как в мястото, където работя, практиките са се променили. So, for instance, perineal shaving that was very common in the UK. Например, бръсненето, което е било много често срещано в Великобритания. A study was done and it was classified as an unjustifiable assault. И след направата на изследване, тази процедура е била класифицирана като неоправдано насилие. And we've heard about episiotomies, so I won't talk about that. За епизиотомиите вече чухме и няма да говоря за тях. But the findings of both these studies were implemented and they radically changed maternity care. Но резултатите от тези две изследвания са приложени, те са променили начина, по който се оказват грижи в Великобритания. Places like the National Perinatal Epidemiology Unit and the Cochrane Collaboration. Така че места като Националното звено за перинатална епидемиология в Оксфорд have been accumulating evidence that can now be put into practice. И базата данни Cochrane събират научните доказателства, които могат да бъдат използвани в практиката. Okay, so very quickly, what is evidence-based medicine? Много бързо да видим какво представлява медицината, базирана на доказателства. So the fundamental idea is to ground medical practice on good evidence so that patients receive treatment that are effective and least harmful. Целта на тази медицина е да се изградят медицински практики върху доказателства, така че лечението, което получават пациентите, да е не само най-ефективно, но и най-щадящо. And I think a key point here is not that this idea of evidence, using evidence in practice is new. И
Това съвсем не е нещо новаторско да се използват научни доказателства в традиционната медицина. Is that what counts as good evidence has changed. Но това, което се е променило всъщност, е, че това, което считаме за добри доказателства, е различно и сме променили критериите си за това. So, as Davidoff argues, this is the important thing. We changed our idea of what we see as good evidence. Един от аргументите на изследовател на име Давидов е, че онова, което се е променило в клиничната медицина през последните десетилетия, е същността на самите клинични доказателства. Okay, so as you can see from this diagram, now we're almost drowning in evidence. Сега от тази диаграма може да видите как сме буквално отдавени от научни доказателства. And there's published evidence. Има публикувани доказателства. Indexed evidence. Индексирани. And finally, the evidence that people choose to use is that very tiny circle within that wider whole. И накрая научните доказателства, които хората действително се избират да използват, е това малко кръгче в средата в края на диаграмата. Okay, so evidence-based medicine is not it's not a recipe or a cookbook. It doesn't automatically tell us what to do. Медицината, базирана на доказателства, не е рецепта или книга с готови рецепти, не ни казва автоматично какво трябва да направим. And importantly, it doesn't take away from the individual practitioner's judgment. И най-важното е, че не изключва индивидуалната клинична преценка на всеки специалист. You have to still use judgment and also patient preferences. Все още клиничният специалист трябва да има индивидуална оценка и тя не пренебрегва предпочитанията на пациентите. And it's not rigid and unchanging. Не е нещо фиксирано и непроменимо. So I think one of the things we heard today is from Ank is a difficulty in doing randomized control trials in certain areas. И това, което вече чухме, е, че е трудно да се направят рандомизирани, контролирани проучвания. So we need to think about evidence more broadly, not just randomized control trials. Така че трябва да започнем да мислим за концепцията на доказателствата не само за рандомизирани проучвания, а по-широко. But qualitative research that takes into account what women actually want and feel about interventions. Като, например, качествен, а не количествен начин на водене на изследвания, за да чуем всъщност какво ни казват жените, които получават грижа. So having a much broader conception of what counts as good evidence, I think, is very important. Така че е много важно да разширим идеята на това какво считаме за научно доказателство. Okay, so it's a good thing, but what are the barriers to implementing evidence? Всичко това е чудесно, но какви са пречките, за да бъде имплементирано доказателството? Quite often, the sort of research that academics do, people like me, is often not very useful. Много често видът изследвания, които се правят от изследователи като мен, не е изключително полезен. So quite often with studies, there's inconclusive findings. Така че много често нашите изследвания нямат еднозначни отговори. And when you publish, you have to put a limitations section. А когато се публикува такова изследване, трябва да се каже какви са лимитациите на това изследване. So there may be caveats, you know, we've just done this study on this group of women. Така че може да се каже, че това изследване обхваща само една специфична група. So not the same population. Разлика в популациите. And possibly not asking the right question. И е възможно в изследванията да не задаваме правилните въпроси. So in the UK, we have a research funding stream that aims to drive research on the right questions. В Великобритания имаме такъв фонд, който се опитва да насърчава изследвания, които питат правилните въпроси. So one of the things that researchers can do is work with a wider community to try and make their research more relevant to practice. И това, което правят изследователите, е да установят контакт с други клинични специалисти, за да разширят своите изследвания. So practical issues to implementation. Има и практически въпроси и бариери пред имплементацията на научните изследвания. And I mean, one of the big problems is not having time to change.
Един от големите проблеми е, че няма достатъчно време, за да се осъществи промяна. So being so busy that you don't have that space to think about doing new things. Когато сме толкова заети, че нямаме пространството, в което да мислим за промяна. And quite clearly there has to be some reason to want to change. And often people are much happier doing the things they've always done and been taught to do. Много често трябва да има причина, за да се промени нещо, а хората като цяло предпочитат да правят това, което е установено, а не да приемат промяна. So this means that the social context of trying to get change is really important. А това означава, че социалният контекст, в който се установява промяната, е много важен. So for instance in the UK it was consumer organisations that were in one way led the charge to improve and change practice. Така че в Великобритания групите, консуматорските групи, т.е. потребителските групи са водещите в това да се осъществи подобрение в майчините грижи. So for instance the National Childbirth Trust they played a key role in making some of these issues we've talked about get aired in the media and on television and so on. Като например Националното обединение за родилни грижи, които са имали основна роля в подобряването на медицинското обслужване. So we need things like political will, the right infrastructures and professional willingness. Така че е необходима политическа воля, инфраструктура и желание за промяна. Okay, so to turn now to implementation. Видим изпълнението. As I said, this requires a commitment to change within all levels and across organizations. Както вече казах, необходимо е отдаденост на промяната, за да се случи тя на всички нива в една организация. And it also requires us to reconsider current practice and let go of the "that's how we've always done it" philosophy. Също така е нужно да се направи оценка на сегашната работа и да се премахне мисленето, че така си го правим винаги, така сме си го правили винаги и така ще го правим. And as we saw from the YouTube video Sue showed, you need people to step outside their comfort zone. Както видяхте на видеото, което Су показа, хората трябва да стъпят в страни от зоната на комфорта си, за да се случи промяна. So, essentially, once we're clear we want to change, there's a need to identify the problem and the desired outcomes. След като сме наясно с идеята, че трябва да има промяна, трябва да видим към какво се стремим и какви са резултатите, които желаем. There's a need to critically evaluate the evidence. Трябва критически да оценим научните доказателства. And develop an implementation strategy. И да подготвим стратегия за имплементиране. So, one of the key things is to develop an action plan with timelines and identify people who are specifically responsible. Така че едно от първите неща е да се направи план за действие и да се идентифицират хората, които могат да изпълнят този план. So as you can see, some of the things might be consensus building. Виждате, че някои от нещата могат да бъдат създаването на консенсус между участниците. And very important, building in some monitoring and evaluation strategy. И винаги да се направи механизъм за мониториране и оценка на получените резултати. And finally, thinking about how do we sustain this practice. И разбира се, как можем да направим устойчива промяната в новите практики. Because there's sometimes a problem with, particularly with research, you have an intervention that's run in a trial. Защото по някой път проблемът с изследванията е, че се прави интервенция в изследване. But when the trial ends, there isn't the funding or the ability to continue if the intervention is found to be effective. Но няма финансиране, ако се установи, че тази интервенция е полезна за практиките, това да се превърне в устойчив проект. So sustainability is something to think about. Така че устойчивостта е нещо, за което трябва да се помисли. So the Institute for Healthcare Improvement has a model for improvement. Институтът за подобрение в здравеопазването има модел за осъществяване на подобрения. And they have their ACT plan study do. И имат
такъв начин на работа, в който се действа, планира се, прави се оценка и след това се върши работа. So we can think about the 3 E's of this, engaging people in the change. Можем да помислим за един акроним от 4 ета, първият от които е да се организират хората, на английски с E. And there's quite a lot of research that suggests the more you engage people, so the other people in the unit, the more likely you are to be able to change practice. Има изследвания, в които се казва, че колкото повече се увлекат хората и се организират около дадена идея, толкова по-добри са резултатите. So educating people, executing, and as I said, thinking about an evaluation strategy at the end of it. След което да се образоват, да се осъществят промените и да се направи мониториране на резултатът. So often research, as I said, might not address the exact question you want to organize change around. Много често изследванията не адресират точният проблем, който искаме да отговорим, на който искаме да отговорим в началото на изследването. So you might have to adapt an intervention for your own situation. Така че интервенцията може да трябва да бъде приспособена към контекста, в който работите. So in this case, it's important to sort of keep a track of the changes and outcomes you've implemented. Така че от тази гледна точка трябва да се следи много стриктно и да се мониторира какви са стъпките и какви са резултатите от направената интервенция. Okay, ways forward. Как да се придвижим напред? I think one really important thing is that researchers need to be more integrated with people who are actually going to use the knowledge they produce. Един от начините за успех са изследователите да имат много по-силна връзка с клиничните практикуващи лица, които ще използват резултатите от тези изследвания. So practitioners, women, their partners. Така че медицинските лица, жените, техните партньори. So that we're actually doing research that is relevant and important. Изброените да бъдат свързани с изследователите, за да се създадат изследвания, които имат значение за първите. And dissemination needs to be better. There's lots of research done that never comes to light. И е необходимо да имаме по-добро разпространение на изследванията, защото има много изследвания, които не стигат до получателите си. Okay. So this is just very quickly an example of the importance of getting buy-in from the people who are involved. И тук много важният казус за това да се включи мнението на тези, към които е насочено изследването. Here, one of the things they found that midwifery education was key to being able to implement their midwifery model. В това изследване се казва, че образованието и начинът на образование на акушерките е от основно значение за това да се постигнат по-добри практики. And I think it's also important that we've been focusing on also not doing things. So for instance, not doing too much. Също така е важно да не правим твърде много. So comparing continuous electronic fetal monitoring in labor, for instance. Така че, например, когато сравняваме непрекъснатото мониториране на детските тонове по време на раждането, it was found that actually we should be doing less of this. В изследванията се вижда, че трябва да правим по-малко такива интервенции и записи. So some conclusions. Някои от заключенията ми. Well, first of all, we need the right sort of evidence. От първа необходимост е да имаме правилните доказателства, подходящите научни изследвания. And we need the right social context. И подходящият социален контекст. And support from consumers and policymakers is extremely important. Както и да имаме подкрепа от страна на потребителите и на тези, които изготвят политиките. But I think it's important to also remember that practice can change. И е много важно да не забравяме, че практиката може да се промени. And here are two photos of labor delivery suites in hospitals. Това са две снимки от две зали в родилно отделение, в две болници.
So you can see they've made attempts to make them nice, welcoming environments. Виждате, че има усилия да се направи по-благоприятна средата, And there's there's a bath or water births in that one. Виждате, че има басейн с вода за раждането. And that's trying to make the environment less medical, less clinical and more friendly to the birthing woman. И това е техният начин да направят средата по-малко медикализирана и клинична за раждащата жена. So thank you for your attention. Благодаря ви за вниманието.